покрай мостът да, и защитен. Ние се обратихме до Министерството за култура и до Управата за защита на култура на нас. Трябва да дойде една комисия да го погледаме заедно, да видим, що трябва да се предаде. Добре, Ради Мосехов. Ради Мос, да. За Ради Мос да дойде комисия от културата.